Съществуващата национална система 112, както и повечето системи от този характер в световен мащаб, функционират, базирани на използваната в миналото единствена възможност за достъп на гражданите чрез телефон. Предвид промените в комуникационните навици на гражданите, очакванията им, технологичното развитие и възможности на новите услугите, се налага създаване на стратегия с цел преодоляване настоящите ограничения, осигуряване възможност за отворени и гъвкави решения в крак с прогреса и промените във всички аспекти. Очакванията на гражданите, информационно-комуникационните технологии и законодателството. С въведените услуги за 3G, 4G мобилен интернет, появата и масово използване на ново поколение мобилни телефони, смартфони и развитието на приложения за публична комуникация води до нарастване използването на текстова и видеокомуникация и намаляване на гласовите повиквания. Новите предизвикателства налагат ефективни мерки и решения. Многоканален достъп на гражданите до службите за спешна помощ. Днес телефонът, комбиниран с услуга за гласова комуникация, не е единствен и най-ефективен начин за получаване на помощ от службите за спешно реагиране за всички граждани и носи своите ограничения. Налични са и специализирани платформи за комуникация, включително и за хората с слухови или говорни увреждания, както и с други специфични нужди. Отварянето на комуникацията към визуално ориентирани канали, включително текст и видео в реално време, позволява много по-добра комуникация и по-бърз достъп до ситуационния контекст, като по този начин приемащите обаждането имат по-голяма възможност за по-бързо решение в даде ситуация с оптимизиране на разходи и ресурси. Включването на видеокомуникацията, която може да бъде установена между екипите в линейките и медицинските експерти в болниците, ще подпомогне с консултиране при възникване на трудни ситуации. С добавянето на възможности за интерактивна комуникация между екипите, ангажирани с реакция на проблем, би допринесло за повишаване на ефективността на обслужване на повикванията на гражданите и значително ще увеличи удовлетвореността от услугата. Точна информация за местоположението на повикващия и инцидента. С непрекъснато нарастващата мобилност при всякакъв вид комуникация и предвид това, че около 70% от всички спешни повиквания днес идват от мобилни телефони, определянето мястото на инцидента може да отнеме много време, особено като се има предвид и степента на объркване и тревожност от страна на обаждащите се. Тази задача може да отнеме няколко минути, преди да се премине към следващата стъпка в процеса на приемане и решаване на даден инцидент. За изпращането на екип на ССР информацията за мястото трябва да бъде възможно най-точна. Въвеждането на услуги, подобни на услугата за разширено мобилно местоположение, АМО, функция, налична на мобилни телефони с операционни системи Android и iOS, приета като стандарт, публикуван от ЕЦИ, ще осигури възможността за най-точно определяне на местоположението. Например, възможен вариант за внедряване на АМО с минимални разходи за гражданите е чрез използване на Data SMS, чрез който да се предават координатите на местоположението към НС 112. При използването на тази технология е необходимо да се предвиди стойността на Data SMS към НС 112 и да се транспортира приоритетно и безплатно от мобилните оператори.